Този клип е по идея на Добромир Минков 6198. Ако искате да направя видео по избрана от вас тема, пишете долу в коментарите. Ако някога сте искали да се гмурните надълбоко към дъното на океана, ето това е твоето видео. Знаете ли какво е това? Знаехте ли, че всички те са съществували някога и сега продължават да съществуват на дъното на океана? Това е моята първа класация за топ 10 ужасни създания под водата. Аз съм Мъдрозавърът и днес ще ви представя 10 от най-странните същества на океана. Номер 10. Риба балон. Тази риба е една от най-популярните риби, на която стотици се възхищават. Макар и тя да не изглежда ужасяващо, има способността да убие десетки души. В Япония рибата балон се смята за деликатес, но там само специално обучени готвачи имат правото да я приготвят, защото една грешка може да е фатална. В органите на тази риба, особено в черния дроб, яйчниците и кожата, се съдържа силна невротоксична отрова, а именно тетродоксин. Тази отрова, която е много по-силна от цианида, може да бъде смъртоносна в случай, че се приеме и не се даде антидот. Ама като казах антидот, то няма такъв. Среща се из целия свят в Тихи океан, Атлантически океан, Индийски океан и в Черно, Червено и Средиземно море. Ако видите тази риба, внимавайте и много не я пипайте. Гигантска фантомна медуза. Тази медуза има куполовидно тяло, което може да достигне до 1 метър в диаметър. Тя не разполага със стандартните жилещи пепела, а вместо това използва тези дълги лентовидни пепела, за да обгръща жертвите си и да ги изяжда. В тъмните дълбини тя изглежда червено, но тъй като там светлината е ограничена, се слива с околността и реално е невидима. До сега този вид медузи е бил наблюдаван само 100 пъти за последните 110-115 години, което говори колко е рядка и недостъпна за изследване. Гигантски морски паяк. Това е рекордьорът сред морските паяци. С размах на краката до 70 см или почти 28 инча, което го прави по-голям от почти всички паяци сухоземни и водни по света. Всъщност, въпреки името си, морските паяци са отделна древна група членистоноги по-близки роднини на ръкообразните, отколкото паяците на сушата. Името идва от дългите тънки крака и малкото тяло, което прилича на сухоземните паяци. Цветът на този паяк варира от бледо-розово до оранжево-кафяво, в зависимост от сезона, в който са. Среща се около Антарктида и субантарктическите води. Обитава дълбочини от 200 до 1500 метра, а температурите там са около минус 1,8 градуса до минус 2 градуса по Целзий. Солената вода не замръзва при тази температура. За сравнение, Черно море е плюс 11 градуса Целзий по време на зимата. Този паяк се храни с бавно подвижни безгръбначни, например морски анемони, гъби и дори червеи. Ето и най-гнусната част. Този паяк има дълга, хълботоподобна уста, с която пробожда и изсмуква меките тъкани на плячката. Общо казано, няма дъвчене, а само пият храната си, докато тя е жива. А ето и че стигнахме до най-отвратителната част, а именно, че тези членистоноги могат да станат още по-големи. Нарича се гигантизъм. В студеното и богати на кислород води, повечето животни оголемяват размерите си. И това не е краят, защото тези паяци имат крака, които обаче са пълни с техните органи. Между другото, едва сега започваме. Ако има хора, които са гнусливи, предупреждавам, че сцените, които предстоят, не са за тях. Японска риба вадичар.
Тази риба, по-позната като морски дявол, вече започва да изглежда наистина ужасно, но имаме още много представители, които направо ще ви стъписат. Морският дявол или риба вадичар отново се предлага като деликатес в японските ресторанти. Тази риба обаче е сравнително по-голяма от рибата балон и дори достига размери на 9 годишно дете, близо 160 см. Това е 1,60 см. Най-интересното на тази риба е, че има издължен гръбен гребен, на върха на който има примамка, с която рибата привлича плячката си и после я захапва с широките си усти и острите зъби. Тази риба отново плува в дълбоки води из почти цял свят, където се крие и демне плячката си. Номер 6. Кристална риба фенер. Тези рибки са най-дребните в тази класация и в същото време са ужасяващо гнусни. Дълги са едва 8 см и тежат около 10 грама. Живеят на близо 600 метра под водата в източната и западната част на Атлантическия океан. Тази светеща риба има тънки сребристи люспи. Зрението й е добро заради големите очи. Разполага с фотофори, които са като малки светещи точки от двете й страни. Това им помага да се ориентират дали са в пасажа си. Поради липса на информация не мога да споделя повече. Атлантическа риба топка. Тази риба изглежда странно, но що ми погледнеш лицето, направо настръхваш. Женските на този вид са много по-големи и имат по-голяма уста. Те са дълги 60 до 70 см, за разлика от мъжките, които са само 4 см. Предпочитат да плуват на 1000-1200 метра под водата в Атлантическия, Индийския и Тихия океан. Плуват сравнително лошо и заради това лежат и чакат жертвата си. Тези риби също мамят жертвите си с гръбен гребен, който потрепва, привличайки малките риби. Един наистина ужасяващ факт е, че тези риби се чифтосват и после мъжките риби остават вкопчени в женските за цял живот, стоейки неподвижно. В един момент те срастват и стават едно цяло. Добре, мисля, че ви стига толкова за тази риба. Сладенова риба брадава. Тази риба има много интересна форма на тялото, прилича на острие на брадва. Среща се на големи дълбочини през деня, но през нощта изплува на плиткото. Това изчадие има частично прозрачно тяло и тежи едва 13,2 грама. Дълга е около 7-8 см и се среща в Атлантическия, Индийския и Тихия океан. Видът използва светлина като форма на защитен камуфлаж. Фотофорите светят надолу, защото се намират на коремната област, за да имитират светлина, проникваща през повърхността на водата. Мантиева акула. Тялото на мантиевата акула наподобява това на змиорка, т.е. съвсем различно от това на останалите акули. Може да изминат 2 години между оплождането на женския индивид и раждането на малките акули. Среща се на 1500 метра под водата и е разпространена из цял свят. Тежи до 4 кг и е дълга около 2 метра. И отново поради липса на информация не мога да ви споделя повече за нея. Пеликанов голямоуст. Ето, че сме в края на днешното видео. Оставете по един лайк и да започваме с най-интересните и гнусни видове риби. Пеликановият голямоуст рядко може да се наблюдава от хората. Огромната му уста е далеч по-голяма от самото му тяло. Стомахът му се разтяга, за да може да се храни с много по-големи от него риби. Опашката на пеликановият голямоуст свети, за да привлича плячката. Рибата, която е погълнал, движи като камшик, за да се изтласка напред във водата. То с тая уста как въобще плува не ми е ясно. Не се знае колко живеят, но очудващо
живее на 7625 метра под водата. Това налягане обяснява защо изглежда така. Слоунова иглозъба риба. Тази риба със сигурност ще ви оплаши. Този вид е само един от общо 9 вида иглозъби риби в океаните. Издига се на по-малко от 600 метра дълбочина през нощта, когато плячката им е по-обилна в по-плитки води. Слоуновата иглозъба риба има страховити прозрачни зъби и най-големите от тях дори не се побират в устата на самата риба. Слоуновата иглозъба риба има фотофори от двете страни на корема, за да примами плячката си. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала ми, както и за канала на Филосораптора. А сега, до другата неделя. Чао!